вечеряме, Павел не беше с мене, беше на друга маса. И Павел си изпусна десерта на земята. После стола, като се изпразни, Павел отиде и си го взе. А какъв десерт е? Ябълка. Павел я изпусна на земята и го беше срам да си я вземе. После всички, като се навечераха от ресторанта, Павел слезна и си я взе. Бати. А там какво струваше? Кое? Да ходиш? Да. 152 лева. И на Павел са му дали, баба, мамата. Ама до година ще е по-скъпо. Какво е? Хайде, снимай. Хайде, ради. Какво? Да снимаме? Монтирай това първо го изядеме. Хайде, бе! Не бе, бате. Какво да се... Хайде, бе, Рамбо! Давай на края. Нема ли пипаш жената, ма? Да, бебро има. О, е. Гаджето ма. Гаджето ли бе? Женко. Гизами. Жена, ме надъхаш. Ще писа жена ти, бе. Oh.
Це молови, ладе. Печела жената. Ой, ще Печела си жената. Печела си